И здравейте хора на моето видео. Аз се казвам Санчо. И днес аз реших да играя DLC на първото ми видео. Хора, да ви кажа първото, абонирайте се на моя канал. Почваме да играем първото. И да ви кажа хора, че от моя такъм Тим и почваме да играем на истинско сега. Welcome. They're lining up in a 3-4-3 formation. И не знам моите хора как се държат на този такъм сега. И моите димове не знам как се държат. Не знам просто. Да ви кажа хора, много няма да правя видео. Малко ще направя, защото батерията си на много му много свършва. Много бързо. Да, много бързо свършва. И да ви кажа, от вас си 50% сигурно играят DLC. 50 FC Mobile и 50 DLC. Ако правиш, бе? Ем се хлада човека, ем да не дава диспата. Събирам по 10 абоната. Абонирайте се в канала ми. За канала ми, де. Извинявай се, обръках се. Как сега? Хлъзга се вратерят, на него нищо не правят. Аз като се хлъзгам, не знам. Не, хора. Много грешни паси подемаме. Не знам хора какво да ви казвам. Да ви кажа, пишете на коментарите на DLC има ли скрипт. Гол направихме. Как е? Автайм. Да. Малко ли сме на хората? Извинявай. На Ам ще сложа РВ. Айде да играй там. На защитни ще сложа ЛБ. Трябва да сложа. Много бавен са на свърши му енергията. СФ. Али. Не става. Не. Ей, пак ли рекаме, бей? Аудио тези видеа, бавят хората. Да, почваме. Грешен пак. Пак грешен.
Пак грешен пак. Да. Да. Оу! Абу Бакър, където? Откъде удари гол? Шашнах се. О, мъгъ, човек! От 38 сантиметра ударихме. Дължината. Хора, да ви кажа едно нещо само, че само на този матч играе и друго няма. Не бе, пак спасяване вратаря. Ей! Не. Замаха. Давай, момчета, пак един може гол да караме. Гол. Извинявам се, че момчета. Ади бе, какво правите бе, спите ли? Още не ставате. Аз съм се си я пред. Дига глава. Как стана този? Как направи го? Вау! Невъзможен гол удари! Момчета! Не. Момчета не могат да повярвам. Как направи това нещо? Не! Как? И знаеш, че малко бих брат ми. Момчета пак го карах. Без исках, момчета! Без исках да ви кажа. И знам, че без исках удари този гол. Уау, направо шашнах. Шашнах се. Казах, няма гол, удари го. С лява го удари. С левия си крак. Шестно. Хат-трик направихме. Да ви кажа. Абу Бакър. Yes, човек. Yes. Браво. И да ви кажа, момчета, айде, чао от мен толкова. И абонирайте се канала ми.